Здравейте, прекрасни слънчеви хора! Да, време е за рестарт. Както много пъти съм споделяла с теб, няколко пъти в годината, тогава когато Луната минава през фазата на новолуние, или тогава това са онези моменти, в които Луната не е видима на небето, няколко пъти в годината енергията около нас ни дава възможността за ново начало. Дава ни възможността за рестарт. Дава ни възможност за една голяма крачка напред, за новите планове, които сега наистина ще бъдат подхранени и от енергията на Луната. Много прекрасен момент ни очаква, тъй като в неделя много рано сутринта, малко след полунощ, ще се случи едно много прекрасно новолуние, едно много любимо мое новолуние, новолунието в знака на Телец. Защо ми е толкова любимо ли? Ами защото планетата, която управлява Телец, е планетата, която управлява и моята зодия, зодия Везни. И някак си го усещам много хармонично с моята вибрация. Но така или иначе, Телеца е знака, който отговаря за няколко много важни неща, а именно това са и темите, които ще бъдат много силно подхранени, много актуални през това новолуние, именно в Телец. Телеца е този, който отговаря за материалните нужди. Той е изключително здраво стъпил на Земята. И този знак се свързва с комфорта, с лукса, с парите, с материалното благосъстояние. Така че сега е момента всяко едно нещо, свързано с финанси, с благополучие и свързано в областта на материята и на материалното, точно това е новолунието, което безкрайно много ще подхрани твоите мечти и копнежи. Не казвам обаче нужди. Не знам дали усещаш разликата. Още нещо изключително ключово. Телеца е знака на самооценката, на личностните качества или по-точно на, не знам точно думата как точно да го нарека, но Телеца е знака, който ни помага да погледнем себе си отстрани. Това също е знака на търпението. Ако ти си малко по-нетърпелив, ако непрекъснато искаш нещата да се случват много бързо, ако препускаш през живота, ако препускаш през някакви неща, говорихме си в миналия лайф за баланса между мъжката и женската енергия, ако усещаш, че имаш нужда от малко повече търпение и постоянство, ето това е момента, в който да отправиш копнежите и желанията си в посока към това, което ще се случва в живота ти. Много, много приятно така новолуние в Телец ни очаква рано сутринта в неделя. И затова онова, което ти предлагам и което наистина ще бъде едно от най-хубавите неща, които можеш да направиш за себе си. Това е нашата специална медитация. Вече с повечето от вас я имат. Аз ще сложа после, когато завърша, линкчета откъде човек може да я намери. Но моята задача е не само да имаш една хубава техника, но и да ти давам правилните моменти, в които да можеш да използваш. Знаеш, че тази практика съм създала специално за моментите на новолуние и специално за моментите, в които имаш нужда да създадеш един фундамент за едно истинско ново начало. Така че тази прекрасна практика, която вече имаш, започваме с нея от утре в продължение на 3 последователни дни. Или в събота, в неделя и в понеделник, в продължение на 3 последователни дни, можеш да активираш твоите копнежи, желания, стремежи, мечтите на сърцето ти в посока на всички тези неща, които лекичко очертах и които са много свързани с знака, в който ще бъде новолунието, което предстои, и много бързо ще бъдат подхранени тези теми в твой живот с енергията на Луната. Разбира се, това, което аз винаги препоръчвам, е вечер, когато си лягаш, да слушаш дългата практика на медитацията. Това е времето, в което обикновено, когато си лягаме, човек наистина
обръща сетивата си навътре. Той вече не е обърнат към света, той започва една по една да изключва задачите от деня и времето, в което човек си ляга в леглото, въобще отива в спалнята, това е много подходящ момент, в който да премине в съня през медитация или през тази алфа частота на мозъчните вълни, за която толкова пъти сме си говорили. Освен това, спалнята е едно защитено пространство, което човек наистина в момента, в който влезе в него, той се потапя в една релаксираща среда, той се потапя в своите вътрешни усещания и той наистина е готов, за да изключи всички задачи. Обаче, в точно това новолуние в Телец и в точно тези три последователни дни, в които ще правиш практиката, онова, което ти препоръчвам е сутрин, когато се събуждаш, да започваш деня си с кратката 15-минутна практика. Те са двете в една медитация. В медитацията за изобилие има кратка и дълга версия. Кратката версия съм създала за моментите, в които нямаш достатъчно време, не разполагаш с достатъчно време, малко по-ограничен си от времето и имаш нужда от нещо кратко, леко, което обаче да те въведе и да те настрои на тази честота на изобилието. А дългата ползвай вечер, когато си лягаш, за да заспиваш. Разбира се, ако имаш време през деня, според твоята програма, според нещата, които са възможни за теб, защото всеки човек е безкрайно индивидуален в твоите възможности, можеш да слушаш по начина, по който на теб ти хармонира. Но сутрин, преди да се събудиш, т.е. когато се събуждаш, онова, което правим ние, аз съм го споделяла много пъти, каза ми го едно от нашите момичета, с които практикуваме йога. Сутрин, когато се събуждаш, не настройвай аларма да те събужда, а настрой кратката практика, която да се включи вместо аларма. Просто настрой алармата 15 минутки по-рано, от обичайното време, в което трябва да станеш, точно толкова колкото е самата медитация, така че ти да бъдеш събуден не в стрес, не да се събудиш в напрежение, не да се събудиш с широко отворени очи, кокорен и рязко да минеш от фазата на съня в фазата на будното състояние, защото това е един своеобразен стрес за организма, а точно обратното. През медитация, през тази алфа частота на медитация, между другото, всяка сутрин, когато се събуждаме, така или иначе ние минаваме по естествен път през тази алфа частота на мозъчните вълни. Та, ако си настроиш алармата на телефона или на часовника 15 минутки по-рано, обаче да не те събуди с оня стряскащ звук, а да те събуди с медитацията за изобилието. Ето това ще бъде най-прекрасният начин да се влееш в това новолуние в Телец, да се влееш в новия лунен цикъл и наистина да вземеш най-доброто от тази енергийна среда, в която се намираме. Мисълта има огромна сила. Мисълта има силата да създава и да твори. И в тези моменти на новолуние в годината, Луната подхранва твоите мисли, копнежи и вибрациите, които излъчваш, хилядократно повече. В тези моменти, онова към което се стремиш, твоите истински дълбоки копнежи и мечти, те имат силата хилядократно по-голяма, хилядократно по-мощна, хилядократно по-засилена енергийно и подплатена енергийно, така че да могат да станат реалност. Това вече го знае всички, но не е въпросът само в това да разбираме някакви неща. Важна е практиката. Ето сега, в момента на новолунието, утре, в неделя, в понеделник, е времето за действие. И то действие в сферата на вибрациите. Време да направиш нещо, към което истински се стремиш. Време да направиш тази вибрационна подложка, на която след това да започнеш с твоите действия да градиш този нов рестарт и тази нова възможност, която ни се дава много пъти в годината. Много ми се иска обаче да направя едно друго разграничение.
повечето хора, напоследък виждам, че това се е превърнало в една невероятна мода. Ние тези неща ги правим от много дълги години и в студията ни, в Пловдив, и в София, и в Бургас, но недей да се отнасяш към тези практики като към някакъв вид пазарене с Вселената. Тая мода, която в момента така задвижи тези процеси, като че ли хората живеят безхаберно и безобразно през другото време и изведнъж на новолуние те започват да искат от Вселената. Да, обаче нещата не работят така и не би трябвало да работят така. Нещо като аз ще ти дам това, а ти ще ми върнеш другото. Нещо като, като духовно счетоводство. Колкото съм дал, толкова трябва да взема и да приема. Не. Тези моменти на новолуние, тези възможности, които ни дава Луната, те винаги отразяват нашата лична еволюция. Те винаги отразяват нашата вътрешна промяна, нашето преструктуриране във вътрешен план. Не ги ползвай като някакъв вид пазарене, изискване към Вселената, точно обратното. Това са твоите копнежи. Прави тези неща с лекота. Прави тези неща през абсолютното осъзнаване, че ти вървиш по твоя път. Ти във всеки един ден се опитваш, доколкото ти е възможно във всеки един момент, да ставаш мъничко по-добра своя версия. И да, в тези моменти, когато Луната ни дава тази сила и подхранва нашите мечти и желания, копнежи, когато ние имаме и тази феноменална техника, която да ги подпомогне и която през тази алфа частота да ни въвежда в този режим на копнежи и мечти, така че те да бъдат много, много по-силни и да нямат никакъв друг избор, освен да покълнат в живота ни. Това обаче е като следствие на всички знания, които малко по малко трупаш. Това е като следствие на целия труд, който полагаш ежедневно, във всеки един момент. А не като някакво спорадично, стихийно, свързано само с конкретен момент действие, в което човек се впуска едва ли не да изисква от Вселената. Точно обратното. И точно за това тези неща работят толкова добре за теб. Защото във всеки един ден ти се стремиш, доколкото е възможно, малко по малко, да надграждаш сам себе си. Ето това е смисъла на тези енергийни моменти и на нашата способност и знанието да се синхронизираме с тях, а не да водим борба с тези енергии. И всеки път, когато ние се синхронизираме с тези енергии, всеки път усещаме как наистина всяко ново новолуние ни дава нови теми, нови сфери в живота, нови аспекти, които да обогатяваме към всичко това, което вече правим за себе си. Много важно е всички тези копнежи, мечти, желания, те да бъдат свързани с теб. Не с близките ти хора. Знам колко първото нещо, което ти минава през ум е да поискаш нещо за партньора в живота ти, за твоите родители, за твоите деца. Това обаче не работи така. Онова, което е важно, е тези желания и копнежи да ги създадеш за теб, да ги почувстваш, да истински да усетиш в дълбините на същността си как това желание истински се излучва от теб. След това да го изпълниш, да започнеш да го осмисляш с вибрациите си, с твоите усещания и чак тогава нещата започват да се завихрят, да се задействат. Много важни са тези моменти на рестарт. Моментите, в които Луната ни дава нова възможност, независимо къде се намираш в момента, независимо какви са нещата около теб, как са поставени, колко ти е трудно в този период или може би колко с каква лекота минаваш през него, винаги има още едно малко стъпало нагоре и новолунието ни дава точно такава възможност. Новолуние в Телец. Както казах, то ще се случи рано сутринта в неделя. Затова започваме от утре, в
продължение на 3 последователни дни. Вечерно време напомням дългата практика, а сутрин кратката 15-минутна версия на медитацията, през която по възможност да се събуждаш. Разбира се, в зависимост от твоите възможности, можеш да си я пускаш някъде през деня, когато на теб ти остане малко време. Телеца е изключително рационален. Телеца е много търпелив, така че ако търпението е качество, което ти липсва, ето сега е момента. Телеца стъпва на ценностна силна система, така че всички от тези неща, които и във вътрешен план искаш да изграждаш в тебе като личностно развитие, като добра реална самооценка, защото това е много важно в този период, да можеш да получиш и да погледнеш себе си отстрани, да можеш ясно да си дадеш самооценка, къде се намираш, колко много път си извървял, какво още ти предстои, какво още имаш нужда да направиш в живота си. И разбира се, цялата финансова стабилност, комфорт, парите, лукса, всичко това е свързано с знака, в който ще бъде пълнолунието в неделя рано сутринта. Пожелавам ти щедро, изобилно новолуние. Нека то да увенчае всички онези усилия, които си полагал по пътя. Нека то така да бъде върха, да бъде черешката, да бъде еманацията на твоите копнежи и на всички онези неща, към които се стремиш. Нека да бъде щедро и изобилно новолуние, а сега ти пожелавам вълшебен ден. Имаш време днес, в днешния ден, да помислиш, да структурираш вътре в себе си, да си дадеш сметка, кои са онези неща, за които в твоя живот имаш нужда от истински силен рестарт. Имаш време в днешния ден да осъзнаеш кои са онези теми и свързани с телеца, и не само свързани с телеца, всичките теми имат силата да бъдат подкрепени от енергията на Луната. Разбира се, темите на телеца малко повече, но така или иначе, какво е онова, да си дадеш една лека равносметка, какво е онова, което още има нужда да бъде оптимизирано, да бъде подобрено във вътрешен план, в план свързан с твоето бъдеще, с пътя ти напред, с живота ти, така че в днешния ден посвети се именно на това. Да осмислиш мястото, където се намираш, там откъдето идваш и там най-вече където си тръгнал, там най-вече където искаш да стигнеш. И отутре включваме нашата феноменална, вълшебна и много медена медитация, знам, че ти е любимата, за изобилието. Ето такъв ден денят ти. Меден, много дъгичен, много слънчев, много цветен, много пълен с настроение, защото където и да се намираш, Луната ти дава възможност отново да освежиш живота си, да му дадеш едно ново начало, да му направиш един хубав рестарт и да продължим напред заедно. Вълшебен ден, денят ти, до скоро!